да стартираме програмата GIMP. Първо, кликате върху иконката на програмата. Два пъти. Цък-цък. Програмката се зарежда и ние чакаме известно време. Ето, програмата GIMP е стартирана, но ние все още не можем да започнем да рисуваме. Нито можем да изберем някои от тези инструменти, нито можем тук да нарисуваме нещо, нито можем да си изберем някои от шаблоните, с които да направим голям фон. Първото нещо, което трябва да направим, е да натиснем файл, после да натиснем New. От това падащо меню горе, цъкаме върху него и избираме A4. Тук избираме легнало. Избираме ОК. И натискаме единицата. Като натиснем единицата, екрана става по-голям. Всъщност не екрана, а мястото за рисуване става по-голямо. И сега вече като сме стартирали веднъж програмата, можем отстрани да си избереме някаква картинка и да използваме като фон. Можем да избереме шоколад. Пускаме шоколада тук. И ето, имаме шоколад. От тук си избираме четката, ако искаме да рисуваме с четка. От тук избираме цвят. Като цъкнем на черното, можем да си избереме различен цвят. Ако искаме да е по-различен цвета, избираме си тук синичко, избираме си зеленичко, натискаме ОК и вече можем да рисуваме с зеленичко. Това е пръщчето, което като се натисне и той размазва цветовете. Можем да си направим размазани между шоколадовото и зеленото. Но като начало, това са стъпките, които трябва да направите, за да пуснете програмата.